Мечтаете ли за собствена вила, къща за гости или функционален офис, без тежки и дълги строежи? Представяме ви най-новото премиум решение от Maxcon. Модерен и просторен модул с размери 3 на 7 метра. Интелигентно разпределен в две уютни помещения и напълно оборудван санитарен възел. А за вашите летни утрини и топли вечери, великолепна покрита веранда, също 3 на 7 метра, създадена за истински релакс. Безкомпромисно качество във всеки детайл. Изграден с висококачествени полиуретанови панели за отлична термоизолация през всеки сезон. Елегантна сива рамка и стилна сива дограма, които придават завършен съвременен вид. Насладете се на изобилие от естествена светлина, благодарение на двата огромни френски прозореца, по един за всяка стая, с впечатляващи размери, 2 на 2 метра. Просторът започва още от входа с широка врата, 2 на 140 см. Лукс, комфорт и практичност събрани на едно място и най-важното – на ненадмината цена. Всички материали за този невероятен проект могат да бъдат ваши само за 12 000 евро с включено ДДС, с включена доставка и монтаж в цялата страна. Не отлагайте плановете си. Свържете се с нас още днес. Maxcon. Ние градим вашето бъдеще.